Хора, добре дошли в най-новият ни епизод, който ще играме. Разбира се, че на Brawl Stars и днес ще играме само с Бери. И може да пробваме новите мапове с вас. И първия мап може да е с Нита. По принцип, нали, само с Бери, ама айде. Правим само две игри, хора. Тая е една игра и на другия мод една игра. Нита. Хейст. О, тук не може да си минава. Тала. Добре. Добре. Имаме някакво шанс да ги биеме. Даже ги водиме. Ако ще ми бива това, още играм с Нита. Ай, вече. Добре. И... Ама, папи гъръл. Добре. Сега вече сме ги победили. Давай, моля ти. Можеш. Тук що набиха с първия процент. Мечон. Вече победих. Но сега вече няма шанс. Хей, ти момиче, тук сме на... Не, моля ти се. Да победим, оно ще знае. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Това беше първата игра на този мод. И след това преминаваме към шоудаун с Бери. Ще се опитам днешния епизод да го дам на 500 копии. Но не знам. Няма шанс. Няма шанс. Защото 150 и 60 копии. Ги дина за един епизод. Или пък мога. Аз леко по леко задобрях с него. Тролвам хората, особено като играя на този мод. Хейст. Не. Хил. Добре. Пишете, ако искате видео, как ходя само по сладоледа на Бери. И може да се абонирате за новият ми канал Хриси Реактор БГ. Или за Хриси Гейм. И за Хриси Гейм се паща. О, мане, аз не знам как оцелех. Добре. За накрая ще играем този мод. Брум, Уилоуле. Какъв е, не знам. А защо си чужа хута? Ако Едгар скочи, отблъсквам го, зареждам си супера и май е дет.
Трябва да го хитам поне един път. What? То не може да победи. Победа, победа. А то не знам, някак си скочи и убие Едгар. О, какви са тия мотористи? Следващия мап е на Ду. Това видео просто ще ви покажа, ще бъде много опит. И е много силен. И ще има... И ще трябва да го играете още докато опнат. Като не са го наснали. Он да не получи само бъф, а не нърф. Тогава вече го дигам 1000 купи. Той мисля, че май е по-силен от Дарамек. Или се бърка. После мога да изиграме една игра с Дарамек. И с него съм задобрал повече. О, не, тук се прецаках. Да, моля ви се. Моля ти се. Мога ги убиеш. Влизай. Влизай. Не. Аз бегам възможно най-далече. Не, тази котка е много опната. Дай второ място, моля ви се. Защо сте толкова гадни и долни хора? Защо? Трябва да победя на всеки един мод. Сега видеото ще очертава да е много дълго, но не знам. А може би да ще е най-дългото видео в канала. Абе брат, туп ли си? Видеото само на малко М3 да му чаят, вместо ти да ме предпазиш. Ти идиш и се върти връцено. Като пумпъл. Ай, скочи му, бе! Или... Как се го отблъснах то? Ух, не дирам дум. Дай, браво. Нещо много запухвалих. Гати блъскането, не мога да блъскаш никой. Всеки ме убива. Много съм зле. Абе, вкарвай, бе. Сега ако не вкарате, ще кара. О. Не. Ел. Брат, много сте зле! Защо не хвърли топката на там, а му я подаде? Много ме дразят такива тъпи хора. Сега разбира се, ще вкара. Точно кога го училих, он точно вкара. Нема.
Няма да играм тия тъпи модове. Дай Ходжо, но мора да Ходжо. Но няма да си губим времето. Да, както ви казах, може да се абонирате за новия ми канал Христо Реактор БГ. И гоним там 4 абоната. Давай, хилвайте се! Абе, хвърляйте се на свароледо, бе! Панари! Сега ще дадем суперо! Много рискова игра аз. Като правим аз играта, трябва. Сега аз пробвам да ги хвърля от тех. Не. Просто не стават. Добре, давай. Сега точно ли залагва? Чак сега ли лагваш? Днеска денят не е с мене. Днеска денят е срещу мене. Давай! Така. Влезни вътре. Защо излезна? Той верно не иска да загубим. И... май... Добре. О, не. Да. Давай нито. Леон. Джеси. Джеси. Сега ще го спълня най-долу. Така. Точно стих да го убием. Добре. Брат, много си държителен то Леон. Всички ли минаха Леон?
че не мога го понася. Не мога го понасям! Тара. И ми открадна кило, разбираш. Тия леони ги мразим най-много. Не се си го. Вземахме титлата. Тара е много слаба. Тара е много слаба. Тара е много слаб герой. Не верно. Тара е много слаб герой. Еми хора, мисля, че това трябва да е от видеото. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се за канала с камбанката. Оставете по едно лайкче. Коментирайте. И от мене чао-чао.